И здравейте, приятели! Добре дошли в най-новия футболен подкаст до бананото време. Днес на гости ни е един ютубър, стримър, човек, който не се бои да променя посоката си в YouTube канала, мина през гейминг, футбол, сега се занимава и с музика. Приветствайте, Андон! Много благодаря, пичове. Здравейте! Как си? Много добре. Вие как сте? Супер. Аз съм малко разочарован. Защо? Защото Ботев паднах. От Лудогорец. Много ме яд. Бях на мача. Ти ще кажеш, че за пръв път. Не, за първ път. Те Лудогорец имаха мачове в Европа. Имаха някакво повече биха играли. По-натворена програма. Да. Да, бе, брат, ама класата в крайна сметка. Знаят как да печелят мачовете. Ние понеже сме малко гадни такива и бехме точно... А вие сте ботевисти или просто мразите Лудогорец? Точно мразим Лудогорец. Да, значи много хора да не ни харесват, но мраза Лудогорец. Не ги понасим. Просто цялата им система на игра. Решихме сме в магическата работа, сме в там южната трибуна. Там къде излизат играчи. Не там, де чоплят семките ми. Да. Ясно, точно под сектора за гости край ограденото. Обаче те не бяха там, защото са 6 човека и бяха отстрани. Пак са били бая. Да, тия 17 човека. 6 човека пак е сила. Аз като киках, те ме чуваха, нали, няма значение. И при първия гол, аз понеже съм дразнител на такива, почна да хвърлям якета, Ботев като поведе, събличам се. Той е истински фен, значи. Ти си... Значи аз съм си перничанин и миньори Ботев си имат. С миньор. Бутат Б група, надявам се да останат тази година. Много крив отбор бяха едно време, много трудно се играеше там. Ти кажа, трудно си играе и сега. Феновете може да отбора да не прогресира, да не върви в най-добрата си форма. Феновете винаги са там. Ние понеже ходихме при мача, но сега имаме много други неща и много трудно се Супер, явяваме. преди да почнем, аз имам няколко въпроса. Да. Първо, играли ли сте някога футбол и как ви дойде идеята за този подкаст? Аз съм тренирал футбол сигурно 5-6 години в миньор, нали? Много добре. Прекрасно. Идеален. Тренирали сме и двамата. Аз тренирах, бях започнал защитник и на един матч трябваше някой да пази страх на вратата и така 7-8 години вратар. Така ли? Къде? В миньор. Миньор. Пазил съм и в Фокус София за половин година беше и прецака нещо глезена, стъпих на крило, поду се и нямаше. И остана така. Сега ходя да игра на малки вратиши, обаче скъсах връзки и менискус. И аз малки вратички изобщо не играя, че вече съм... И това съм пълно дърво, ама. Сигурно 7 месеца. Много искам да се връщам вече на ритъм, ама трудно. Как ви дойде идеята за този подкаст? Фенове на футбола, занимаваме се с нещо, което обичаме да правим. Футбол е едно от тия неща и решихме това да. Гледаме мачове, говорим си. Искаме да покажем фенската гледна точка, защото говорим, има други подкасти, ама те си говори там много професионално си говори. Да, мен са ма канели. Слушай, сега аз да ви кажа една история набързо. Поканиха ма миналата година, какво беше, европейско или световно? Европейско. Каниха, значи така, за един приятел, който работи там, вика, братленце, ти ще си много подходящ гост, сега почваме една лека нова концепция. Хора, които разбират много от футбол и хора, които са минали покрай него, дето се вика. Викам, супер, нали, защо да не? Брат, там като почнаха едни въпроси да ми задават. Защо нападателя бил... Викам, чакай малко, Защо лявото малко. Някакво усещане. Малко да е на време да дойде. Успокойте малко. Така че се радвам, че тук ще си говорим чисто приятелски, как виждаме ние футбола. Да. От тук с очила го видях, черен картон на Марио Митушев и всичко си такова. Да. Добре, супер, какви въпроси сте им подготвили? Да, започнем от там, който е любими отбор. Дайте да видим, добре. Тези, които не знаят. За тези, които не знаят. От българските или чуждестранни? И от българските и чуждестранни. Добре, от българските съм от Ботев Пловдив. Играл съм все пак там 10 години. За хората, които не знаят, баща ми е бил треньор Ботев, футболист. Кирил Андонов. Да, и така че да, ял съм бял хляб от там, така че няма за кой друг отбор да съм. От много малък съм израснал. А пък станах фен на Милан 2007-2008 година, ще ви изложа коя година точно. Не. Преди това? Не, Карло Анчелоти дойде на Ботев на стадиона. Не знам какво са имали тогава, но много бегли спомени имам и раздадоха цяла екипировка на Милан на футболистите на Ботев. Тогава баща ми беше тренерски екип и аз имах автографи от футболисти от такова и станах миланист от 7-8 годишен. Това е много яко. Много яко да станеш. Буквално Карло Анчелоти беше там човек и тогава не съм го осъзнавал много какъв човек е бил. Да. И имах един съсед, едно приятелче, той си беше мръсен миланист. Ама така събираме се в тях, гледаме, викаме и така, полека-лека си заобичах. Тренираш си 10 години. Защо спря? 10 години, плюс-минус.
Как започна? Да видим дали баща ти те накара да играеш в футбол или си дойде от само себе си? На тебе ти хареса да риташ пред блока? Виж сега, то си дойде, няма как да не дойде. Той ме взимаше от детска градина и ме караше на стадиона на Ботев с всички футболисти, тунела там, аромат. Тогава още работеше фабриката там, мирише постоянно на хмел, правиха бира. Сега ще ме излъжа, не знам коя точно марка беше там. Бирата, да не правим реклама. И са ми останали много такива спомени. Аз буквално първи клас правих 400-500 крачета. Бройки, как се нарича в Перник? 21. Паси майката, добре, това защо на всеки един край в България е различно? Бе? Да. Тогава правих 20 единички, по 300-420 единички това правих. Това е като крайчето на хляба. Аз му викам Рубе. Не знам другите, нека му викат краишник, аз му викам Рубе. Да. За много не думи. знам вие как му казвате. За много. Краишник си му викаме. Да, краишник. Да, всека различно. Да, надявам се, чуваме добре. Така че нямаше на къде друга да ида. Фанах си топката, сам си отидох, те искам да ме запишеш, бях много малък още от 5 годишни исках, но първата гарнитура беше може би на 7 или на 8, като насъбираха. Аз бях първия тогава в Ботев, набор 9-9, при Динко Господинов, поздрави ако гледа, великан, много готин човек. Бях първия и реално първите 2-3 тренировки, докато се съберат деца, тренирахме аз срещу треньора с 2 конуса човек. Няма такава тренировка. Това си много готин спомен. Да, няма такава тренировка. Все едно беше вчера. Аз спомням точно като почнах да тренирам при Данил Бачков. Най-вероятно го знаеш. Човека. Аз по имена много не ги знам, обаче физиономия 1000%. В Марица мисля, че играеше, в Локото играл, в Левски. Почнахме да тренираме при него и аз бях най-малък. Той имаше 3 групи, аз най-малък 2005 с набор 2002-2003 тренирах. И спомням в Перник има едно игрище Кодното. Ама то е една ливада. Там хората кучетата си разхождат. Стига сега да се обиждаме, нали? Малко от малко. Първия сезон. Марица В група. Марица В група бяха с друг стадион, така с друг терен, после промениха настилката, въпреки че в момента е същата, като когато беше в В група. Но да, дано се поправят нещата в Марица, защото е много голям клуб. И си спомням там, като тренирахме, нали учеше ни дрибъл това, обаче от дупки от такова не става. И аз накрая играта сложи един камък от тук, един камък от тук. Играваме, завършим ли равен, дуспи от центъра. От центъра на изкуственото игрище. Много яки спомени. И така. И ти биеш топката по земя, тя отскочи от бабуна, па не цели ще се нервираш. Топката мине над камъка. 5-6 години сме тренирали на сгур, ние трева нямахме. Само турнирите, на които ходихме, като видиш трева, другите отбори такива подготвени, екипирани, готини, такова цъкат си ни стоим. Това е трева и е равно. Аз започнах на ръгби стадион. Ръгби клуба на валяците, ние тренирахме на техния стадион. Същата работа. Беше ужасно. И така. Така стартирах аз. Защо спря? Как се разви? Разкажи как се разви, как тръгна всичко до дете вече. Почва с мисли, представя си по това време. Да. Роналдиньо, Кака. Това ми беше най-голямата мечта на мен. Винаги съм си наникал някакви песнички, защото баба ми, Бог да е прости, беше учител по музика и музиката и тя вървеше така ръка за ръка с футбола, но доста по-назаден план. Изобщо не съм мислил, че занимавам с музика. Докато футбола от ден едно тренирам сутринта, вечерта отивам с баща ми, примерно на малки вратички да цъкаме някъде. Тренирам сутринта, вечерта, буквално дворазови съм правил от много малък. Как се стекоха нещата? 4-5 клас всъщност, баща ми трябваше да стане треньор на Черноморец Балчик. Не знам те да Б група ли са в момента, къде са, нямам идея. Май не са в Б. Не си мислиш, май. Бяха в Б група, влезнали, май отпаднаха, да. Стана тогава треньор на Черноморец Балчик и аз реално 4 години бях в Ботев тогава, 3-4 години в Ботев и трябваше да заминем с цялото семейство за морето. Отидох там. Там много израснах, защото постоянно играхме, аз играх в Черноморец Балчик, играхме срещу чуждестранни отбори, срещу Зенит съм играл, с ЦСКА Москва, даже ЦСКА Москва 2 гола вкарах тогава. Мале, такава дисциплина на полувремето, ние сме 5-ти клас, в Албена се провеждаха тия турнири. Служим, такова нещо не съм виждал ден днешен. Значи, на полувремето водим 2-0, Черноморец Балчик срещу ЦСКА Москва. Вкарвам 2 гола, няма да ги забравя головете, скандално грозни голове, но пък си ги вкарах. Гола си е гол. Гола си е гол. И треньора ги нарежда, ние бяхме, не сме били 11 човека, 8 ли сме били, не помня. Служим по една шапка на всеки един от тия 5-ти клас деца, човек, това са 12 годишни деца. Да! Човек, на всичките по един шамарама през шапката, направо ми падна шапката на всички. Руснаците. Си, тази дисциплина, какъв е то метод, не знам. 2-1 приключихме тогава, реално ги бихме. И една година продължи всичко и се върнахме към Пловдив. После пак минах в Ботев.
Смениха се доста треньори. На long story short, искаш да ти разкажа цялата кариера, докато се отказах или имаш някакви въпроси? Просто така разкажи. Не, Да. не, На 2 на 3, вече 8-ми клас. Падна Кое ми падна? микрофона. Оп. Да не, Имам ли звук? Имам да не е звук, проблем. окей. Добре. Да, сега ще си го пребера тук. Извинявай, че те прекъснах. Няма проблеми. Long story short, 6 или 7 клас всъщност, не 8, 6-7 клас, вече бяха направили тези сборните национални, не знам вие дали ги знаете. Правиха Проекто Национал, точно така. Проекто Национал София, област, срещу цяла България. Да, тогава така ги правиха, събираха нагоре в... Ето сега ги правят на зони, Пловдив, така ли? Благоевград, Тогава София. беше много интересно, защото софиянците, нали, тук в Софийска област бяха ебати машините човека, нас са събрали от кол и въжи, нали, представи си, нас не взимат 20 човека от цяла България, аз попадах в тия 20 човека и първия път паднахме 5 на 1. Вкарах единствения гол, ама аз поудях такива. А ти нападател ли си? Нападател централен, да. Реално така стеха нещата. Имахме една контролна среща срещу Левски, аз бях в Ботев, на която контролна среща бихме 3 на 0 или 3 на 1. Тогава вкарах 2 гола и вечерта няма да забравя, Ясен Петров беше на мъжете. Предполагам го знаете кой Ясен Петров. Да. Беше на мъжете на Левски треньор и звъна на баща ми, защото те са приятели от много години. Така и така, нали, синът и реално на 13-14 ми искаха в Левски. Като баща ми тогава не че не ме пусна, просто аз бях много малък. Нали, 13 годишен, в Ботев тепърва се строеше базата, имаше условия. Нали, водеше се, че това ще бъде най-добрата академия. Съответно викам, дай ще остана в Ботев, къде ще ходя в Левски. Нали, нищо против Левски, но по-хубаво Ботев да си стоя. Тогава, нали, строят се бази, стадиони и си представях много, нали, по друг начин нещата. Отидох в Проекто Национала, няколко повиквателни имам там един гол и сега ще ви кажа, защото малко така хронологията да не се объркам, мисля, че след Левски или малко след първия матч на Проекта Националите скъсах отзад мускулни влакна, тук от една задна ножица, бях си много натегнал бута и треньор вика, не тренери, обаче аз сега съм във форма, вкарал съм на Левски, искат на Левски национални работи, няма как да не тренирам, правя една задна ножица, късам тук отзад, рев, бях с патерици 2 месеца, не мога да стъпна. И след това възстановяването беше много трудно, възпалиха ми се аддукторите, махнах се от Ботев, отидох в Спартак Пловдив, чупих си китката на първите тренировки, махнах гипса от китката, първа контролна среща срещу Левски, чупих си рамото на 2 части и просто виждах, че футбола полека-лека, човек аз на 15-16 години имах контузии, дето футболисти ги нямат с 20 години на сцена. Малко се отдалечава вече. Да. И... Точно в най-важните години, как се казва. И викам, човек, май това няма да е моето. През това време паралелно аз почнах си цъкам YouTube вече. FIFA-та имах някакви 2-3 хиляди абонати, нямах такава техника, нали, като вас. Сега тук, това си коментираме 80 абоната имали пичовете, обаче гледай какво става. Право да обърнем камерата и видиш какво става тук. И си натисках YouTube. Може би ако не беше YouTube, не знам дали щях да го преживея толкова леко. Ревал съм, нали, с дни, гадно ми е било. Да. Обаче пък YouTube ме спасяваше и това, че ме гледаха някакви 1000 човека, които им споделях, нали, това цялото нещо, което правя, защото аз много обичах да си коментирам FIFA-та, да имам. Исках винаги да споделям това, което правя с някой. Дали ще ям, дали ще говоря глупости, дали ще играя нещо, исках просто да виждат хората. Както сме ние, като гледаме матч на Ливърпул, веднага почваме да коментираме, почваме такива седиме, блъскаме се, гол, нещо такова ставаме. Като Ван Дай вкара на Челси за Карабао, Мики Маус Къп миналата година, то наши какво стана, те ни викнаха полиция. Стига, ние сме си много такива и... Съседите ми писаха, всичко наред ли? Всичко наред ли? Чуваме псовни, нали, защото ние ареве, нали, майка ми, нали, да. Аз сега с стримовете, човек, аз съм предупредил всички, по една котия бомбони, нали, вечер, ако нещо се чуе, аз съм. Да. А ти от комара в FIFA, те си мина баш комара. Аз реално комара съм го почнал, сега се замислям, комара съм го почнал много отдавна, човек. Много отдавна, защото... Пак опенинг на FIFA. Чист комар. Ние не сме имали 15-16 години, натискали сме пакети, отваряли сме кутии в CS-а, което в момента се води наистина. Това си е комар. Опитват се това да го спрат, защото това си един мръсен хазарт, да натискаш кутии на 12 години. Всеки може да вкара и да отваря. Така че да. И натиснах си FIFA-та и полека-лека се отказах от футбола. Обаче виж, след време пак под една или друга форма успях да съчетая футбола и ютуба. Това са предизвикателствата. Това е много яко. Аз винаги съм мечтал да се виждаме там, да се пробвате бия на гради и на всичко останало. Колко хора ми писаха тогава, брат,
викни момент, аз То да първи ти епизод покажа беше как с се The прави. Clash, С с The Слави, Clash, нали? Да, с Слави. Брутално, много яко. това После вече с нея почнаха и гледахме с футболистите. приятелката ми, гледахме Алпер Чочев с някаква пижама там. Да, и то идеята беше наистина да поканиш хора, които Нямат нищо общо с футбола. да, които не можеш да си ги представиш, нали, на терена да играят. Това беше идеята, но после пък хората искаха много по-професионално да стане това цялото нещо. Защото виждаха, че аз ако искам мога да ги бия, ама то не е това идеята на предаването. След това почна и с футболистите. Марти Камбуров, Тошко Неделев. Почнах Също футболисти. много интересни Божинката, епизоди. толкова искания, Много, Валери много. Божинов. Голям, много голям. Големец. Много време. Чакано жилет малък сладък станаха нещата. Това е много готино. Апдейтна вече си на базата на Бистрица. Нали Да, така, Бистрица? аз вече не съм никъде. Не, след това, Последно, след Да, тогава да. Сменихме сега доста числото трени. там, Първо да. в Пловдив на Те си Марица играли ли? стадиона, 2 сезона мисля, че ударихме там. Да. После в София на летището, на Бистрица. На Царско село на залата имаш на клип с Царско село, бричка. на Царско Да. село, точно така. Бричката много готин пост 4-5 за стадиона, да. 4 стадиона, лате, како. Да. И Епизодът с него е брутален. епизод с него наистина е много готин. Просто тогава много духаше или много сняг ли имаше, не мога Много да се сета. духаше и беше Много настроен. духаше, да. И не можехме да снимаме вън. Аз много мразя човек футболно предизвикателство на малки вратички. Брат, това е голяма пародия, човек. Това е секс презерватив, брат. Не става, разбираш ли смисъл? Трябва да си е на голям терен, с условията, каквито са в момента. Духа, брат, вали, каквото и да е. Обаче тогава нямаше как. Наистина много духаше, брат. Те прозорците как не се пукнаха, не знам, в залата. Но пак стана готин епизод. Много тъмен. Аз гледам всичко да е изпипано, звука да е хубав, да е светло, е така като вас, виж как са подготвили. А там беше тъмно, малки вратички, обаче Бричка си е... Той си е просто шоумен и си направи шоу. Той знае как да си го направи, да. Стана много готино. Аз много се кефих. Ние го гледахме с моята приятелка наскоро. Аз съм го гледал сигурно 5 пъти, ама всеки път да го гледаме е много забавно. Много готино става. Много е готино. Вчера с баща ти го гледахме. С Кирил Андонов. Епизод. То тогава Божинов трябваше да дойде. Много силен епизод. Да, Това е тогава последният епизод за сезон 1. Мисля, че. Да. Мен това ми е любимия сезон. Не знам дали защото е баща ми, това ми е любимия епизод, човек. Много, аз наскоро го Той е гледах готин пак. такъв, не е... Много силен епизод, да, много силен. Много як. Хубав е. То баща ти, доколкото знам, е играл в Локо, Берое, Ботев. Спартак Плевен. Спартак Пловдив. Пловдив, извинявам Да. се. В Турция В играл. Турция е играл. Да, минал е доста отбори. Че не забравям. Някой има горе-долу след това. Има си кариера, не? Да. Да. Легенда на Пловдив. Наскоро излизаме с един бивш футболист и виждаме един възрастен човек. Наистина възрастен. И вика, то знаеш ли кой е? И аз така ще викам, нямам идея, нали? Той е много по-възрастен от мен. Смисъл, ако знам, ще е странно. Трябва да съм някакъв тайм травелър. Това е бившият президент на ЦСКА. Забравихме името на човека, стар човек вече, нали, от едно време. Идва на нашата маса да каже чао. И му вика моят човек, това вика, знаеш ли кой? И той стои така, вика, нямам идея. Това е на Кирил Андонов, вика сина. Питай баща ти, вика. Що вика избрал Локото, вика пред ЦСКА. Защото реално баща ми едно време така е било, предлагат ти, тогава са му предложили на 18-19 години договор за ЦСКА и договор за Локо Пловдив. Обаче Локо Пловдив му предлагат ти апартамент в Пловдив. Съответно той избира да остане в това, да. Но са били много различни годините. Така че баща ми може да играе в ЦСКА. Т.е. първо играл в Локо, след това като е преминал в Ботев. Да, той Не в Локо са е ли играл го доста такова ли на малко? 17-18, колкото... Не са ли го... Той е бил малък. Не са могли Мъничък, феновете да го... Не бе, пичове, едно време не е било така. Ето. Тая омраза, изобщо футбол е бил футбол, виждате. Тогава, Елегантен, хората са ходили заедно на мачове, нали, пак е имало тая емоция, даже и по-голяма от тя, но са отишле заради мача, заради това, което се случва на терена, брат. да. Сега на терена нищо не се случва. Разбираш, ако гледаш трибуните, може да видиш някой готино момиченце, нещо по-готино, разбираш. Долу няма какво да видиш, брат. Долу няма какво да видиш. Така че времената са били много по-различни. Аз това като бях в Ливърпул, на матча Ливърпул-Брайтън, Ливърпул падах 1-0 60-та минута, обръщат за 5 минути, свършва матча, нали, феновете на Брайтън тия такова. Излизаме българската група, се снимаме и ни снима фен на Брайтън. Човека ни поздрави, усмихна се и си тръгна. Аз от тогава не искам да ходя на български мачове. Там, брат, е цял театър. Там си е си е театър, хората си плащат тия скъпи билети да ходят наистина, то е като ритуал. Това е все едно отиваш неделя на църква, брат. Трябва да отидеш на матч, ако си в Англия. Много е. То там и футбол си е футбол, не е като... Да, не е като български. Тук няма какво коментираме. тук вече е пародия. Тук в началото на сезона 15-16 отбора в тази група играят на 5 стадиона. Дай да тръгнем от там. Да, бе, това е много интересна тема, човек. Включвам си примерно DM-ите и гледам
тези Крумовград срещу... Кой играха, бе, мамо стара? Срещу някакви други, които и те ползваха стадиона на Ботев. И ти не знаеш такъв стоиш, викаш сега кой е домакин, кой е гост тук. Да. И виждаш базата на Коматево, брат, всяка седмица по 1500 пъти. Тя станала вече нива, брат. Всеки играе. Телата по едно време беше ужас там. Ужас. То си спомням Това е, матч. брат, аз БГ футбол не гледам, не знам вие дали гледате, но... Не, много. Значи вече ние доста по-добре. специално на Ботев, сега не се подмазваме, Ботев, ходили сме на стадиона срещу България, Северна Ирландия, като ви биха на 0. Стадиона ми е направил уникално впечатление, много ми харесва. И сега срещу Лудогорец и при първа възможност по-голям матч, нали? Ще отида пак на стадиона на Ботев. Да, готина. И Надявам се много феновете- на ЦСК да вдигнат. Феновете това, те много ги обръщат атмосфера за правят. 5 минути, Лудогорец вод вече 2 на 1, феновете си, все едно нищо не се случва. Те си пеят и ги подкрепят до последно. Феновете на Ботев са така. Това ми напълни ушите и ме кара пак да се върна този Не, феновете на Локоп са по същия начин. И реално това са хората, това са отборите с фенове. ЦСК, Левски, Ботев и Локото. Макар че Венци Стефанов други не след могат последния мач с Славия някакви изказвания имаше. Нали каза? Славия биха ЦСК, И бия ги като тулпани. Ще ми чупат, сега ще плащат. Това е големи изказвания, да. Да, нали, нищо против феновете на ЦСКА, те първо и те са много... Те беха повече от тия на Славия, Славия са домакини, да започнем от там. Славия никога не са имали... Не, всъщност, знаете ли, че май Славия едно време са имали фенове? Славия много. Гледал време съм си кадри били- с доста повече хора, но може би повече семкари, такива, които ходят да чопат. Фен на ЦСКА, те са много и те си Колко подкрепят София отбора. по едно време имаха някакви фенове? Имаха. Имаха. Има ли са? По-скоро аз не съм хванал. Да, Ние сме имаха по-маленки. едно време. Това ти говоря 2007-2008, Е, като играха Ботев. Да, баща ми още като беше треньор, имаха, събираха някакви хора. Но те нещата отиват от година на година към по-зле. За жалост. Въпреки, че Така е всичко българското. напредва, стадиона на ЦСКА строи. дай тръгва. Боже, аз надявам и на Левски да стане На Левски да стадион. Аз поддържам, защото- но се прави пари в момента. Има нещо. Те Да, си дай взеха Боже. стадион от общината и се опитват, нали, защото Да, брат, ЦСКА ма не- направиха да не са по-назад. Не можеш да се водиш отбора на народа и да събираш от феновете пари. Не трябва това да се допуска изобщо, Да, човек. не трябва да се Те допуска. толкова Аз се надявам, издихания. Стадионът ЦСКА става много Ева, красив. Аз, примерно, Да, няма да, значение. дано. Ще ходя на мачове на И аз ще ЦСКА. отида да го видя, аз ще отида да го видя. То е важно да има стадиони в България, защото Абсолютно. То без Ма не, база няма как и школите се развиват. Да, и няма и Нищо как няма. любовта на феновете към футбола да... По този начин трябва да се върне. Тия ходиш Няма... да си- макар че те цимент, феновете правят? пълнат стадиона и армията, като си беше, нали, разруха, не беше нищо особено стадиона, те пак беха там. Да, бе, там са Така обаче че- не е също човек. Все Не е едно си също, да. стигнал в 90-те години, аре стига, бе. Трагедия е. Буквално пускаш матч 2006-2007 година и даже тогава изглежда малко по-добре, защото не е толкова чупено. Не е Да. чупено. Да. И сега пускаш пак също човек. Просто стоим на едно ниво. Сега с тия нови стадиони, дай Боже, нещата се получат. Обаче виж, например, Ботев стадиона го чакаха 5000 години, бат. Те Бурж Калифа са Да. направили по-бързо, ай стига човек. Да, ама чакат си заслужаваше стадион уникален. Да, готин е стадиона. Много добре. Структурата си уникална. Малко тревата, където имаше проблеми. Имаше но- някаква болест по нея, доколко аз знаех. Имаше, да, мен някой ми беше казал, че тази болест идва от наврат със стадиона, ако не се бъркам. Това Защото, не съм стигнал. да, тази някой от информация. футболистите ми го беше казал. Реално бутонките на това, нали, остава кал по тях и точно след матч с Враца са го докарали все едно Да, тия вероятно гъбички има това и такова нещо. по едно време, не знам дали спомняте, всички терени бяха плъзнали. Да, в бяха началото на станали сезона. леш. Да. Той като националния, когато детелинките беха тръгнали. Ужас, Да, да, те кои си бех тогава? На Лудогорец си Бистрица е играе. най-великия стадион. Искам да ви кажа, че на Бистрица, брат, не знам Хубав заради стадион. Бойко ли, заради кой, човек, този терен, аз съм снимал там 2 години, такъв Така ли? терен, брат, няма. Няма такъв терен. Нито национален, нито в Лудогорец, просто никой не допуска там. Да. Никой не се допуска, Нормално. поддържа се Готино. и е рай. Ходили ли сте горе? Ходил съм, да. Аз не съм. Брат След ми- косене, след тако. Аз имам мини снимки. Чай, сега ще ви Я, покажа, ако ги намеря. Все едно си брат на... Аре, не първа дивизия в Англия, но ли там по-надолу. Килим просто. Това много готино да се поддържа. Да, аз ЦСКА 1948 много ме кефът като отбор, Да. по принцип. И школата им е много добра. Ами, виж сега, школата да, и- там не съм много наясно с... Само искам видите как изглежда. Мисля, само видите как изглежда. Уникална там, да. Изглежда невероятно. Това е след... Къде мога да Като покажа? Коя камера да европейски. го покажа? Тази тук. Не знам доколко ще се види. Оп! Падна микрофона. Ти ще я пратиш, колко после ще ние ще я се слагаме при монтажа. Да, мога да ви я пратя. То просто, брат, то ти е грях да да. стъпиш, разбираш ли? Гадно ти е. То ти е грях да стъпиш там. Много красиво. И много се кефа. Виж сега, Иначе на числото в школата е доста добра, даже в момента едно учи от Перник. числото, както го наричат хората, да, според мен си върши доста Качествено както работа. трябва да се Да, вършат да. нещата. В момента По едно принцип. момче от Перник, от школата на ЦСКА в Самдория подписа.
И медийно, и всякак поддържат си профилите, както трябва да се случват нещата. Окей, не ми се измъкна от това. Чувам се, нали всичко наред. Така че да. Тази тема български футбол интересна ли е на хората? Не знам, просто ми е интересно, защото сега ще ви кажа защо питам и си запомни, сигурно имаш въпроса. Брат, като снимах футболни предизвикателства, примерно 3 коментара има, покани Геннадий Петков. Примерно, измислям си. Това е някакъв футболист, дето е примерно капитан на средняшки отбор в А-група, да. Каня го момчето, обаче никой не го знае. Хората нямат идея какво става. Футболист след това, кой е, от А-група ли е. И съм останал с впечатление, че масово младите хора, които трябва да се вълнат от футбол, които се вълнат от футбол, не гледат А-група. То нормално. 14 години там колко Лудогорец печели, те знаят, че всичко се плаща, съдите се купени и всичко това. И на мен цялата мисъл като го... Мисълта се набива в главата и не ти си гледат мачовете. Да, знам. Аз съм спрял да гледам не заради Лудогорец. 14 години си печелят това, никой не мога ги бутне. Ето сега са... Кой е втори? Левски са втори. Там колко точки са Лудогорец? 10 точки са пред тях и то... В смисъл, приключваше още преди паузата. Края на първия полусезон приключва драмата, да. Така е. Добре, стига за... Добре, последно. Кой е според тебе най-великия български футболист? Кой е най-великият български футболист? За всички времена. Брат. Виж сега, като качества, това, което от баща ми знам, като качества, наистина имало хора, които заслужават да са едни от най-добрите ever. Но като хора, които са доказали награди и такова, ще кажа Христо Стоичков. Легендарната осмица. Аз те очаквам. Христо Стоичков ще кажа, да. Първо, защото велик филм на Гунди. Наистина велик филм. Съветвам ви, ако все още е в кината. В Перник в киното го има. Има ли го още? Има. Отивайте да гледате наистина. Аз не съм фен на Левски, брутален. Шапка сваля на целия екип. Даже не е акцентирал толкова върху Левски, колкото самия човек, така че Гунди наистина е бил икона, но времената са били други. От това, което аз съм гледал, нали, защото съм успял да гледам повече неща на Стоичков, въпреки че той е играл пак, когато аз съм бил в Ташкент. Но ще кажа Христо Стоичков. Според вас кой е? Добър играч Стоичков. Да, добър. Невероятен, легенда. Аз ще кажа... Ляв десен сета и лесен. Точно. Аз ще кажа Бербатов. За мен Бербатов е... Имал съм някаква възможност да го гледам и това пипането, всеки как говори за това пипане, ми е направило впечатление. Докато Стоичков, може би това, където не съм толкова възможност да го гледам, ме отдръпва от него. За мен е Бербатов. Нищо съм фен на Ливерпул, разбира се. А сега, като го споменахме, Бербатов, ти опитвал ли си с него да се свържеш за предизвикателствата? Ами с него опитвали сме се. И не знам дали е трудно. Мисля, че през фондацията му е по-лесно. Аз нямам проблем, нали? Исках да снимам с него. Най-вероятно в някакъв момент ще стане това. Ще направим нещо благотворително и за фондацията му. С Бербатов се опитахме да се свържем веднъж или два пъти през моите хора, нали, моето студио, което снимаме футболните. Не можахме да се свържем с него. Дадоха ми телефона на Стиян Петров. С него по-така успяхме, но не съм мъчил през него да се свързвам до Бербат. Ще му дойде времето, да. Но пък една интересна история. Много обичам да си цъкаме така с колата вечер, като имам време. Минавам през Драгалевци, там нагоре. По тия ефтините квартали. Да. И един ден, как си цъкам човек, и то така леко тръгва с мърчава. Слизам си там на колелото долу на Драгалевци, което те не могат да го ремонтират вече 16 000 години. И виждам Бербатов. Спира точно пред мен и ще си купува. Там има един зарзавачия такъв магазин за плодове, зеленчуци. И слиза човека майна да си купува някакви ябълки или какво ще си взима и викам, аз сяда спра ли да го таком. Буквално спирам точно на магазина и телефона му звънна и тръгна да говори и ми стана супер неудобно да го притеснявам, защото знам какво е. Да. И тогава щях да се наканя да слеза, да се представя кой съм и да го помоля да участва в това. Но представи си какво е, брат. Той че следно си вземе 3 банана, примерно, и такова, да. И някакъв пич, брат, моля, бре, клик като мен е много голям везен, ти дайте 3 гола. Брат, не става. Не се прави така. Трябва да уважаваме, уважавайте личното пространство на хората, наистина. Не досаждайте, не спамете съобщения на хората, на всички, които сте им фенове, не спамете съобщения, защото е досадно. Да, това си говорихме преди да започнем с тях. Значи аз като не отговоря на някой брат и просто влизам да видя преди това какво ми е писал и надолу педерас, така, почнава вече да ме храни. А като отговоря брат на някой,
И те вече То се почва един кол-център, брат, 24/7, аз трябва постоянно да, наистина е тежък спам, брат, тежък спам. Ми не е приятно, човек, наистина не е приятно. Да. На всеки съм отговорил, който има да ме пита нещо. Но брат, какво правиш днеска? Няма да ви отговоря, смисъл. Нямам време, не се занимава. Какво правиш днеска, брат? Все сме някакви приятелите, човек, да. Да, иначе ако имате някакъв въпрос към мен, мисля, че не съм пропуснал никой. Ако не ми е паднал някъде надолу. Иначе какво ще правиш после? Ще пием кафе, брат. Днеска нямам никакви планове, разбираш, аз съм ваш. Yeah! I like. До Перник ще те водим. Къде? До Перник. До Перник. Сега е момента, може би да вкараме в видеото, че при 10 госта, които ни присъстват и качени видеа, ще направим подготвителен матч за фондацията на Криско за децата с синдром на Даун. Отпращаме ти официална покана да присъстваш на матча. Ще присъствам. При 10 госта ще на малки вратички, колкото да не ти е, нали... Аз на големи не мога вече. Ще го направим всичко е с цел да помагаме, защото от видеото на Цанов, ще го споменавам. Видеото на Цанов много се разчувствах, аз се раздревах и първата ми идея беше или турнир да направя благотворителен специално за това, или матч. Само да кажа нещо, аз нямам видео на Цанов, дето не съм се разревал. Да, те си често ви казвам. Но това е специално в момента да вкараме, така че при 10 госта, които поканим с нас двамата, ще има благотворителен матч. Някъде тук по София ще в София всеки ще може да гледа. Ще се свържим, нали, с специално с фондацията, ако има кутии да се дарят, всичко ще го направим. Супер. Само при 10 госта. Ние имахме една идея преди 2 години. Всички ютубъри, които са примерно 50 000 абонати нагоре, че и по-малко, всички, до най-големите, до Слави Клаша, всички. Да, 80 абоната приемат. Да се направи. Нека чукнете стой, ще си говорим. И сега с малко усещане, моля. Фейк акаунти. Какво? Фейк акаунти. Ще стигне 100, няма проблем. Говорихме си преди 2 години. Ако направим, сега например, това може да го направим с тази фондация на Криско Слънчевите деца, защото това вече е нещо готино, за което да се захванем. Преди това, ако го бяхме направили, ще да е просто за контент, но сега вече има кауза. Искахме да видим, ако се съберем абсолютно всички ютубъри, представете си наистина всички хора, инфлуенсъри, ютубъри, без OnlyFans-ки, нали, изпълнения. Що може всички да дойдат хора? Популярни лица в интернет, да направим матч на стадион Васил Левски. С благотворителна смисъл, наистина, колкото можем да го напълним. Според мен, преспокойно ни 15-20 хиляди човека могат да се докарат. Ако си представи всички популярни лица, които се сещаш, като има и много големи, нали, се опитаме Стоичков, най-големите да вкараме, според мен преспокойно ни 15-20 хиляди човека могат да се доведат. Това ще остане... Да има някакви билети, ще видим на каква цена, нали, ще бъдат... Нещо символично, да. И това е нещо хем готино, хем нещо, което би трябвало да се отрази от медиите и хем ще помогнем. 20 000 човека на Василевски с известни Бербатов, Стоичков, Стилян Петров и тя, ако не го отразят... Отделно всичко там, което е храна, напитки, пак ще отива за това нещо. Така че би трябвало да се съберат пари. И това е нещо готино, което сега ще го дам тук. Не знам от тия 80 човека, надявам се да стигне до повече. Ще постараем да стигне до повече. Нека да го направим това. Изрежете го на там в тия малките социалки, пускайте го навсякъде в шорт версии. Нека да се обединим всички да направим един такъв матч. Според мен хората ще изкефат. Да, много ще изкефат. Да си имат възможност да ги видят как играят и ако има възможност да се снимат с всички вас. Ще направим един ютубърски отбор и един отбор футболисти или като цяло известни личности. Дали ще са актьори, дали ще са изпълнители, дали ще са футболисти. Така ще го направим. Ще има да се съберат. Но ще го размешим, защото не мога да играем ютубъри срещу Стилян Петров, Бербата, Стоичков, Лечков и така нататък. Няма как да стане. Това е уникална идея. Просто е много мащабна. Трябват много спонсори в това нещо, но смятам, че видяхте къщата на инфлуенсърите, финала, нещата отиват нататък. Нещата отиват Финал беше тук. Да, нещата отиват. Виждате, че YouTube става Netflix вече. Много се радвам на такива продукции, моля. Беше ли на финала? Бях на финала, да. Бях на финала, много. А сега, 4-ти сезон, да те очакваме ли? Брат. Че доколкото знам, вече са така или няколко пъти. Те ме каниха за всичките сезони, те вече ми звънат и ми викат, знаем, че няма да дойдеш, но все пак да те питаме. Не да застъпя, бе. Казал съм просто, че тези формати много ми харесва да ги гледам. Да. Но не се представям в тях. Да, не се представям, но пък кой знае, постоянно сега на стримове ме канят. Аре бе, брат, влизай. Ще видим. Ако ме поканят, мога да ни ме искат. Може вече да се състезали. Тъй като знаят, че не.
Не знам, аз като ги гледам, много искам да вляза в някой такова предаване. Исках във фермата много да вляза. Понеже фермата може да научиш нещо и излизаш от зоната на комфорт. Да, това е най-яко да излезеш от зоната на комфорт. Форматите са направени за това според Да. мен. Да излезеш от зоната, защото няма къде да го живееш този живот. В игри на волята не си представям. Не мога Аз да там няма да тренирам мина една първия- година за да вляза там. Първия кръг. Така като ме преди гледаш, да още като такова, каже старт, аз вече съм се прибрал. Да бе, ти аз като видях, знаех, че си вратар. Нали, да. Помахлите така. Да, ние перенчани сме си здрави бикове. Еми, то там са ние денонощни сандвичи и такова, какви да сте. Да. Знаете ли ги? Има и Сладко и денонощни. солено, да. Така ли се казва? Сладко и Сладко и солено. Да, имате едни денонощни щароти и там още като влизаш. Ти знаеш какво става след 10:30? Аз съм ходил само след 10:30. 2-3 пъти съм ходил. И Аз вътре живея на тежка 3 пара. минути оттам. То не е ли всичко на 3 минути? И горе, долу. Не, бе, Сега Викам се, бе, имаме перничани, квартал поздрави. изток, на което му се вика от квартала. Надолу. Надолу е повече, има 10 минутки. Супер, супер. Особено с тия разкопани са пътища. Абе да не коментираме сега това. Дай Милан, да- гледаш ли ги? Следиш ли Милан? А, Какво се случва с тях този сезон? да, следа ги. Ходил ли си на матч на Милан? В лай... Никога човек. Брат ми успя да отиде на Сан Сиро, аз На матч на матч не специално? можа, но отиде до Сан Сиро, просто нямаха матч тогава. Беше лятото и... Аз пък ходих миналата година, 20 някой януари, преди кукерите в Пеник, ходих. Ние тръгнахме мега спонтанно. Тръгвам си от работа и му викам на един приятел, има самолетни билети до ми. Билети? За До Пелник, билети. Да бе, слушам. Някакви ефтини билети, вика да ходим само на поля. Вика, айде. И отидехме и викам, отиваме на Сан Сиро. Пешага ходихме от катедралата. Катедралата е нещо уникално. Много искам. Аз имам много голям страх, който ме спира да... Пътуваш с самолет ли? Да. От високо? Не, самото пътуване с самолет. Страх от високо е по-скоро, защото самолетът е Сядаш откъде- най-сигурният транспорт, Най-сигурен си. но ме бъгват А, мисълта, за мен че- не е най-сигурен. Една светкавица и Не, мен ме бъгва мисълта наистина, че съм толкова високо и нямам контрол. Иначе, че ще стигна от точка А до точка без самолета, брат, това е най-сигурното. Да. Но наистина не мога още да се пречупа. Но гледам, че постоянно пускате ефтини билети до Милано. Ма аз до така в Италия. TikTok ми излезе, викам, ай, той само погледна, вика, отиваме. И ходихме, като видяхме страни. Отвънка не изглежда толкова голям. Ама вътре човек е нещо Стадиона уникално. ли? Да. Много голяма После ще покажа конструкция. снимки, Много голяма много конструкция. яко. И имаше тур, стадиум тур и минахме съблекалните на Милан са с кожени седалки, да се отпуснат на почивката, като на Интер са просто един мрамор да сядаш. Да ги държат на почивката, да ги държат готови. Ми излезе наскоро, че щяли да го бутат. Да, между другото, нещо такова И имаше. аз много се натъжих, викам, брат, аз трябва да това отида да ще- го видя. Дори с колело да ида, брат, ще ида до Италия, ще влезе вътре, брат, няма как. Така Мерцедеса че- до там няма ли да откара? Преди... как няма откара, бе, брат? Е, Това не е BMW, бе! Ще откара до там Мерцедеса, как? Дизелче, икономия. Перфектен. Баба ми А. викаше, ще има един Фиат, още го имаме. Служебка. Не, то си беше нейн, после аз го карах, после така и остана някъде в това, не знам кой го кара сега и... сега и баща ми го натиска. И баба ми, като ми го даваше на времето, вика, бабе, вика, той ближи, вика само дизел, ближи го, вика. И аз наистина с 20 лева ходих до София и се връщах, брат. Е, много Само ясно. ближи, вика, ближи. Така че да, ще иде как. На Сан Сиро атмосферата е нещо Нещо уникално. Сара Перхет ямо като почна. Аз затова исках да отида. Точно не заради това да го изпея, да си направя кефа, ама Брат, не хванахме това е матч. най-големия клуб, човек. Много. Просто какви футболисти са минали оттам, какви Лига. мачове е имало оттам. 2005-та финала Шампионска лига. Има Уникален мач. нещо, брат, просто има нещо там във въздуха. Да, за особено ако Уникален си е. фен на този отбор е още... Аз като не съм фен, само да гледам стадиона, той музея на националния отбор на Италия и той е там много... Хващат, много е готино. Аз никога не съм бил там, брат, обаче като пусна мач на Милан, жена ми тя просто излиза от стаята, защото знае какво се случва. Това е единствените мачове, на които аз крещя, брат, и плача със сълзи. Аз срещу Реал Мадрид не ми остана глас. Често ти казвам, срещу Реал Мадрид там, викам, майче, пук! Ето, Направо със сълзи, човек. и ние като Поводявам. фенове на Познато Ливърпул, ли и ние ти? бехме така срещу Реал Мадрид. Ма къде срещу Реал Мадрид, аз Соня ден срещу Плимут бях да хвърлям. А те паднаха, ме, Те нали? паднаха, да. Аз знаеш какво направих? Аз го споменах и миналия път, като бихме Барса 4-0. При 3-0 си взем джойстика от PlayStation и го държа, защото вече съм си изпотен, такъв нервен, мога да вкараме. При четвъртия гол дупка в стената. Е така дупка в стената 6 месеца имах, като Ориги вкара гола. И че аз съм за Ливърпул, не знам дали знаете от Висшата Да. лига от отборите. Да. Чул съм, Следа си ги спомням Ливърпул, много симпатичен отбор са ми, много А си ги националните обичам. отбори фен ли си на Италия?
Понеже нали, Милан ти любим отбор Италия, фен ли си на националния отбор на Италия? Те ли си подкрепиш от националните? Честно да ти кажа, биле са ми симпатични винаги, но не съм бил най-големия фен. Не съм бил най-големия фен на Италия. Аз съм фен на Ливърпул, тя съм фен на Англия. Понеже гледам английски футбол, съм фен на Англия. А ти фен ли си на Англия? Не, аз съм фен на Италия. Да, и аз не съм фен на английския национален. Брат, италианците... Всеки си решава. Харесвали са ми винаги футбол, който играят, но... Нещо ми е липсало, брат. Все едно няма толкова резултатност, няма толкова футбол. Все едно на 1, 1 на 0. От малък това ми е останало, нали? И не съм симпатизирал чак толкова много. От националите, ако трябва да избирам, България, това е най-великият отбор. Те играят бати футбола. Те са невероятните. Случат се неща, като големите мачове не може да се случат. Абсолютно. Не, от другите национали... Те къде второстепенници, не? Чакай да се сети някакъв симпатичен отбор, примерно. Германия? Никой не ми е задавал такъв въпрос. Да, те има много големи. И немците са сила, и испанците са... Испанците в момента стоя малко. Испанците си много добри. Може бих казал Испания, да. Защото от мъничък много гледах Реал Мадрид, Барселона и тогава са ми останали. Братле, те в Реал Мадрид и Барселона играха всички от национала на Испания и много им се кефех. Тики-таката точно тогава фанах. Аз бях на 9-10 години, брат. Футбола. Никой не го правеше това. PlayStation, човек. Така че да, бих казал Испания. Те са си взеха европейското категорично. Там имаше една дуспа за Германия. Гледали ли го мача Германия и Испания? Там Кукорея къде го дара в ръката. Германия и Испания? Да, европейското. Те го обявиха преди няколко месеца. Гледал съм го, но не се сещам. Полуфинал ли беше? Четвъртфинал или полуфинал. Обявиха го преди няколко месеца, че съдията е сбъркал. Добре, за няколко месеца го обявяваш. Нали, нищо против победата на Испания, всичко си беше, спечелиха си. Това на Хари Магуайр. Видя ли го срещу кой играха? Срещу Лестър за FA Cup. Срещу Лестър, да. Те там 2 метра за майко мила. Ти имаше някакъв пича. Олигофрена, брат. То не знам как играе футбол, често. Беше играл над 2-5. Ние това си говорихме си като да му си кеф, защото менталитето на Магуайр е голямо, защото заплашваха го, ограбваха го. Какво ли не беше? Наистина Хайвана, как играе, брат, да. Аз ако съм на него, сигурно щях са... Много хора щяха се откажат на негово място. Има ли футболист, който, така ли футболен фен, който да не го подиграва, брат? Антони. Антони... Савече играе в Бетис. Той е да голд. Да голд, да. Тия неща като тръгнаха, аз такъв, нали, защото Юнайтед не ги следа много, не му знам изявите. Викам, добре бе, защото такива едити правят за него. 920 гола от Кристиано Роналдо. Той в Аякс беше добър играч. То по едно време, брат, просто става модерно ти да се подиграваш на някой. Става модерно ти да не харесваш някой. И това ми прави впечатление, откакто има социални мрежи, брат. Това се насажда и навсякъде. В музиката и в киното, което не е готино, брат. Като каза за киното, деве за филма на Гунди, имам приятел, пак ще го споменам, всеки подкаст ще го споменавам, фен на ЦСКА. Къде ще ходим на този филм да правим пари на Левскари, бе? Стига, бе, и то приятел, като му го накара да отидат. Ако не беше тя, нямаше силно да отидат. В смисъл, ти отиваш да гледаш филма, филма си много хубав филм. За футболист. Уникален филм. Не е за... То е и за любовта, и за изборите, и за периода, в който тогава са живяли, защото виждате как всичко е било подслушвано. Не мога да мръднеш, всичко се следи. Да, но просто отиш да изгледаш филма, това е един от най-великите български футболисти, нали? Никой не е имал възможност от нас да го гледат от нашите поколения. Ама ти да отидеш само да виж, той верно, 3 часа филм почти, но уникален филм. Той си е за филма, не е за това, че играл в Левски. Какво ти игра в Левски? Нали? Такива са. Не, аз друга гледна точка ви го казвам, защото примерно сега има такива периоди, не знам вие дали ги забелязвате. Беше много модерно да не харесваш Тото, примерно. Мисля, че все още има много хейт. Беше много модерно да не харесваш Ивка Бейбе, брат. Тия вълни не ги разбирам. Да? Не го разбирам това. Там заради Тити, къде се смеше, че Тити удари някаква жена, нещо такова. Да, бе, обаче случва се нещо такова и става модерно, просто като коне с капаци, ха-ха-ха, аре сега и аз ще следвам тази вълна, не харесвам това. Или определен вид музика, или не знам, много ми е странно това цялото нещо. Не вярвам да сме толкова прост народ, да сме толкова ограничени. Ма явно сме, брат. Явно сме. Та омраза къде цари, то първо всичко тръгва от социалните мрежи. Да, затова ги фанах точно тях. Откакто има социални мрежи, всичко е в газа, брат. Аз Ивка Бебе, не знам някой да не я харесва. Аз много си кефа на нея, много е готина, много. Ако влезеш във Фейсбук, аз не знам някой да я харесва. Иначе Ивчето е топ. Във Фейсбук, там там са 40+. Фейсбук е... Вече най-голямата повърня там, да. Там е най-голямата повърня. В TikTok, аз съм го казал, TikTok са дечицата, които все още е модерно да си клавиатурната нинджа, нали, да пишеш някакви работи, защото на улицата ще са наакал и се напикал. А във Facebook са хората, които
нищо не са успяли да направят с живота си. Там мога качиш Там вече наистина няма на къде и просто тази омраза останала от всичките години, които са такова, че да, и не са преборили да постигнат нещо и живота им, нали, така се е провалил и всичко им е... Ето, човече, там и хейта е много странно, защото те, примерно, место като те убият нещо, да се обосноват, те само ти пишат един коментар, педерас. Да, и Dream Team. Да, аз само искам да вкарам, че вече в Фейсбук, нали, мога да си анонимен. Да. Така. Ема да пишеш пост анонимно, да си анонимен, да не си ти се вижда качиш името. по групи, по такова. Какво се случва, особено има група Снимай Перник. Какво се става там? Само като прочеш анонимен. Господин кмете, оправете ми улицата. И кмета трябва да облече слой каската, да отиде да лее бетон, да прави така, ако го използват добре, защото има и групи с един и същ ли мъж излизаме. Не знам ли сте падали на тия групи? Извинявай много, майна, ама... Не знам, спомням си покрай Велик ден в тази група Снимай Перник. Меква писава човече във Фейсбук. Господин кмете, защо козунаците в Калфанд са му хлясали и сухи? Нещо от света. Кмете е виновен, че в Калфанд продават гадни козунаци. Скоро. Добре, Васенце, можеш да направиш един твой Dream Team за твоите, да не са най-добрите, които мислиш, но твоите любими футболисти в един отбор да ги сложиш. Окей, правим. Каква система би използвал ти? 4-3-3. Добре. Кой ще е на вратата? 4-3-3. На вратата стартираме с Буфон. Легенда. Да, Италия, на вратата стартираме с Буфон. Пред Буфон Малдини. Очаква да кажеш между другото. Малдини, Бекенбауер, Кафу и Тео Ернандес. Да, той си топ. Да, нека вкараме нещо от сега. Да. В средата? В средата, те са толкова много футболисти. Там вече беше много трудно. Аз всяко го направя и после го гледам, ще ми долат още 1000 човека и ще се ядосам 100%. Да, те има толкова великани, брат. Добре, трима човека в средата. Иниеста ще сложи, Иниеста ще е единия. Иниеста, Андреа Пирло. Бех сигурен за него. Само след това чакай. И ще ми трябва един лидер, картач, който да ги наглася, но не съм сигурен дали Гатузо да сложа тук. Много милан ще стане. Това си е твоите любими, не е... Това си е... Да. Просто се опитам. Винаги трябва да има един такъв, който да е повече на сърце. Толкова, така, кои служих? Пирло и Иниеста, нали? Иниеста и Пирло. Двама много елегантни футболисти. Добре, да, ще сложим. Ще сложа Гатузо, Слагам Гатузо, айде. Сега идва най-сложното, може би, нападателното трио. Нападателното трио. Тук избора е ненормално голям. Изборът наистина е скандален тук, брат. Изборът е скандален, но аз имам един човек, с който даже бих стартирал. Преди да кажа вратаря, кой ще чак с него да стартирам, но ти ме помоли първо да кажа вратар. Централна нападател слагам Кристиано Роналдо. Това е модел, който ролеви, който мога да го следваш не само в футболен план, във всякакъв. Това е най-великият спортист ever. Слагам Кристиано Роналдо централен нападател и ще си партнира. Дай нещо по-необичайно да сложим, Антони. Мислих си го. Или Кирил Десподов. Брат, знаеш какво? Ще сложа Роналдиньо отляво. Роналдиньо. Въпреки че си мислих да го сложа някакво зад нападател, Роналдиньо ще го сложа отляво. Все пак той си е крило. Феномен просто. И отдясно, брат, ще сложа Лео Меси. Ще сложа Меси, защото аз не съм от феновете на Кристиано, които хейтат Меси. Които не само хейтат, които изобщо го отричат като футболист. Брат, Меси е бахти футболист. Много ясно. Аз като маниче бях много голям фен на Меси. После Роналдо ми се дигна в очите с много други неща, нали, голове и извън терена неща, които прави и на терена. Но Меси, брат, извинявай много, но... Не, Меси и Роналдо са задължителни в един Dream Team. Така че може би това ми е Dream Team на мен. Нашето поколение, специално аз тия къде съм израснал, вместо да се радваме, че живеем, сме видяли целият прайм на Меси, на Кристиано, всичко като това. Според мен... Изгубихме се от това да ги гледаме, да спориме кой е по-добрия. Според мен всички се радваме, брат. До един момент, в който дойде вече 2017-18 и социалните мрежи наистина взеха връх и почнаха да се изливат всякакви неща. Това, което ви казах, просто наклоняват се везните и тъпите хора почват да следват този тренд, ти да си фен само на единия, примерно. Или...
Защото при това Пълни помахалите. глупости, брат. Моля? Помахалите в един отбор. Да си играме по-мали. Знаеш какво аз? Не, знаеш какво? Значи мен дойде сега едно. Дайте да забраним с закон да си играме по-малите, видите, че всичко ще е добре. Къде си истинските отбори? Да, с истинските отбори, да. Кой ще е треньор на твой отбор? Клоп. Юрген Клоп. Да. Тук не хвана. Тук не хвана, брат. Много го обичам този човек. Готин. Изглежда Не само много като земен. треньор. Много земен. Мани, че много- земен, той е бахти личността, брат. Много готин. Особено Да. и в Не питай Борусия, фен на като Ливерпул. беше- Какво е станало на 26 януари 24-та? Абе, Борусия също много ми харесваха като Да. отбор, като той ги водеше. Много добре. симпатичен отбор. И феновете на Борусия много ми харесват. Да. Знаете ли, най-мразеният ми отбор още от малък и сега не мога да кажа мразен, но такъв най-антипатичен беше Байерн Мюнхен. Не знам защо. Те играят ебати футбола, ебати футболистите, винаги са ми били антипатични човек, не знам. Байерн Мюнхен като чуя от малък викам, някакво странно ми Не ставаше знам, аз такова. винаги съм предпочитал Борусия. И аз винаги Борусия, по-приятна Аз също отбор ще е. вкарам Миналата друг година, отбор. като ходих в Германия, в Дортмунд кацнах, първото нещо ми беше до сигнал и Дуан парк. Уникален стадион. Да. Аз харесвам Лайпциг. Те са ми... На последните години някакси се мушкаха, се стигаха до Шампионска лига, спъваха големите отбори и мен много ми скефи. Тя Бундеслигата е интересна, там всеки му бие Да. всеки. Да. Интересно. Понеже си фен на Милан, тук сме извадили няколко треньори, които са били в Италия през времето си, докато са били треньори. Казваме ти двама, ти си избираш един и продължаваме. Примерно Антонио Конте или Максимилиано Алегри. Ти избираш един, Мгм. той остава и ти казваме нов. Да. Окей, разбрах. Добре, давайте. Антонио Конте или Максимилиано Алегри. Конте. Конте или Жозе Мориньо. The special one. Мауриньо ще кажа. Жозе Мориньо или Маурицио Сари. Маурици Сари, кой беше? Бе? То без С косата. очилата. Чакай, с очилата. На кой отбор беше този? Мисля, че беше на Лацио по едно време. На Лацио ли беше? Май да. Мауриньо ли ми беше избора? Мауриньо ще си остава. Мориньо, добре. Жозе Мориньо или Стефано Пиоли. Пиоли ми е много на сърце. Обаче ще си остана с Мауриньо. Добре, Жозе Молиньо или Лучано Спалети. Спалети. То на Наполи, на кой беше то? Спалети. Той е много отбори в Той Италия. малко били коли, хубави. Лацио Да. всичките. Доста ги обиколи. Спалети. Брат, Мауриньо бе. Аз ще знае някакъв фен на Мауриньо. Добре, Жозе Мориньо или Симон Инзаги. Е, Сигнал, не? Уникален. Мауриньо. Добре, Мауриньо или Джан Пьеро Гасперини. Той е такъв по-модерен треньор, мене ме кефи него. Кой беше то Гасперини? Кой отбор е? Сега на сега. кой отбор беше, ще ти излъжа мен. Как да ти го пиша, сега не ми идва да ти го пиша. С косичка е. Това е силен жокер. Силен На жокер. кой беше треньор? Сега ще си излъжа. Май на Интер водеше преди по едно време. На Рома май беше. Я го Добре, отстави. Я Мауриньо, да Мауриньо видим. си остава. Маурино или Роберто Да го Децерби. говорите. Мауриньо. Маурино или Кирил Андолов. Верно ли сте го сложили, бе? Да, сериозно. Ох, Кирил Андонов. Оставаш и да не е той. Това е Гасперини. Той от дрътя. То дърти. Този не беше ли на Таланта? или Таланта съм- беше. Знам го, да. На Таланта ли беше? Да, Аз него е. На Таланта беше то, да. Да. Като видиш физиономията, ще се сетиш. Сетих се, да, с Не те косичка. излъгах. Така е, брат. Сега да го направим Даже и две същото. ръце има, и очи има. Крака има. Какво викаш? Сега да го направим същото и с футболисти играли в Милан. Добре. Да го видим. Малдини или Андрея Пиро? Малдини, брат. Малдини или Кака? Малдини. Малдини или Филипо Инзаги? Малдини. Тук ще се смея. Малдини или Алесандро Неста? Малдини. Малдини или Златан? Много ма кефи Златан. Няма такъв. Златан си. Няма Ама е бил такава в аура. Интер. Не, Малдини ще кажа, брат. Аз не знам дали ще има някой. Може и да има всъщност. Давай. Пак Добре. те ще сломи Кирил Андолов. Пао Малдини или Кларенс Зедорф? Аз чакам само един футболист, между другото, който малко поиграва в Милан. Не знам дали сме го сложили. Не знам дали сте го сложили. Или кой? Или Зедорф? Зедов. Зедорф, да. Малдини. Добре, Малдини или Гатузо? Малдини. Малдини или Рафаел Реал? Ей, как се усмихна. Бата, аз съм Знаеш ли мръсен фен съм на Рафа Ляо в момента. Това е Защото- най-усмихнатия човек. Първо, че е най-усмихнатият Те като човек. губят,
Винаги е така. Това Много е кефи. един от тези малкото футболисти, които ти си пускаш мача заради определен футболист. Едно време това го правих заради Роналдо, Да. заради Меси, Абсолютно. заради просто лекотата, с която играе и начинът, по който играе футбол е много приятен и различен, приятен, брат. да. Как бута топката и ги минава като на PlayStation, брат. Ама то много готино минава покрай тебе. Само те гледа. Но ще си остана с Малдини. Добре, Малдини или Тяго Силва. То това вече не е. Той ли е последен? Да. Не, има още един. Окей, А Малдини. ти си приготвиш. Малдини или Благо Джизус. Верно ли бе? Не, това вече ще го вече мисля. е- Той не е играл в Милан. Не играл в Милан. С Малдини ще си остава. Значи миналия път аз се прецаках да кажа на Ицака втори Пол Сколс и до края беше Пол Сколс. Сега Сега при тебе Малдини постоянно го държа. Не, аз чаках дебелия Роналдо, брат. А между другото да. Чаках дебелия Роналдо, тъй като гледахме той да не поигра са в един малък период, точно Да. като застаряваше поколението на Милан, последните силни години на Милан. Там са всичките други легенди и си го спомням, дебелия като поигра малко. Не знам, един или два сезона, колко игра? Пишете в коментарите, не съм сигурен. Но си го спомням, бего си го спомням така, че беше в Милан. Иначе Малдини, бате, стига. Бати футболист. Той е. Бати иконата. Весе, ние имаме изненада за тебе. Мисля, че сега Понеже в момента... много ти се радваме, че дойде при нас да направим целият подкаст, целият разговор. Аз благодаря за поканата. Разбира се, ще не те поканим. Доста време сме ти фенчета и тази снимка не е само за фон, това е подарък за теб от нас. Стига, бе, специално. верно ли, Да, бе? Имаш за спомен. понеже много ни скефи снимката, извадихме и искахме да ти я подарим. Много ви Това благодаря. да си ни запомниш. Да. От 80 абоната дойде при нас, на 80 000 пак ще е тук. Това е Сан Сиро. Милан срещу не знам кой е. Знаете ли срещу Не, кой се не, изправя? аз като Като видях Шампионската шампионска лига. Просто Шампионска много яко. лига е просто Да. и И атмосферата самата отзад е. атмосфера много е готина. Как се вижда? Много яко. Ево, пичо, много ви Така, благодаря. много ти благодарим, че дойде и откликна на поканата, но се радваме, че се видяхме от малките гледаме, разбира се. Имам и още един въпрос. Кой искаш да видиш в нашия канал? Кой иска да е, може би, да не е следващия гост, но кой би искал да седне Да го на покани твоето тук. столче си говорим. Чисто като фенове, чисто като седем в кафето, аз ти, той да си... Бобката от фен сектор според мен ще е много подходящ, да не е и най-подходящия. Точно това може би, се надяваме да е следващия гост, между другото. Ицака какво каза? Ицака каза Уики. Уики, Добре, да. добре, окей, да не сме се препокрили. Не. Да, мисля, че Бобката е много подходящ и би Аз се с навил. Бобката бяхме на Англия, много пич, много се радвам, поздрави за Бобката. И наистина може много да си говорите за Той е много има какво да си Да. каже. енциклопедия. Енциклопедия, голям. И особено фен на Юве. Да, верно, че беше фен на Юве той, да. От другата страна на Италия малко да сменим, да не сме говорим за Милан. Голям отбор също. Голям отбор Така, също. мисля, че е време да приключваме. Васе, и да се доближи. може ли нещо да ни спеш като за края на клипа? Е, това, че вече Брат, мога само го и чаках. искам да се чуеш, ще изпея. Я, Готови ли сме всички? Готови сме. Служете слушалки да го чуете по-добре. Стари дядо, огън кладе. Тук даже има и ехо, брат. Горе на пирина. Да се изправим. Стадото му, кротко пасе. Казаха ми да се снижа. Стари дядо, огън кладе. Знаете ли тази песен? Знаем, Как няма да я знаете? Песен пее. Много ти благодарим. Много голям. Голям си. Радваме се, че дойде. Живи, здравей, Ако че аз се изправям от одеве. Те тук са малко Не те ниски. свърта. Ако ви хареса разговора за свето, пишете в коментарите кой искате да е следващия гост. Харесате ни, лайкате ни, шервите ни, Бричка.com. бричка.com, парфюмите, нали? И до следващия път. Айде. Айде, голям.